работя с музика. Присъстваха още един клуб от град Чирпан. Дойдоха у нас, къпахме бебето, подаръци да получихме доста подаръци от Чирпан и от тук, от този клуб. Играхме хора, веселихме се и като мина цялата церемония, да му кажа, потеглихме, не на каруца, то беше на Трифонов. И тръгнахме от нас с бебето. Имах снаха, която носеше бебето, ето бабата, пребабата Анка. Тя носеше бебето и ни пристигнахме пред медицинския работник. Тя излезе също с бомбони, почерпена, изиграхме много хоро и после дойдохме тук в този клуб и веселието продължи до когато се наследихме да се весели. Този спомен, той вече е голям. Като се връщахме, Нанчето и Васко, съпруга и вървяха най-отпред, тя държеше отворена кутия бомбони, той шишето с виното и черпеха всеки срещнат по пътя и хора, имаше повече хора, радваха се хората и беше много по-весело. Сега вече той е голям, музикално дължи, вече на 12 години. И затова един голям спомен имам от този. И бъдете да сподели